Благодаря, уважаеми господин председател, уважаеми колеги, уважаеми господин министър. Проектът „Екологосъобразно обезвреждане на излезли от употреба пестициди и други препарати за растителна защита с изтекъл срок на годност по Българо-швейцарската програма за сътрудничество“ стартира с предпроектни проучвания още през 2014 година. Реално той стартира като проект след това предпроектно проучване през 2015 година и обхваща 216 склада на територията на цялата страна, като ще бъдат оползотворени 4388 тона негодни за употреба пестициди. Този проект е от голяма обществена значимост. И смятам, че е хубаво Министерството да даде отговор, защото през месец октомври миналата година, уважаеми господин министър, вие ми дадахте отговор, че сте изпратили още тогава документацията за одобрение на партньора. Декларирахте, че през месец април реално ще стартират дейностите по проекта най-късно през май. Към момента сме вече края на месец септември и все още няма никаква яснота кога ще стартират реално дейностите. Като говоря за обществената значимост и цялата страна, искам да кажа, че жителите на община Стрелча, както и други на територията на област Пазарджик, на която аз съм народен представител, са силно обезпокоени от това, че крайният срок за реализацията на този проект е май 2019 година. В тази връзка въпросът ми е кога предвиждате реално да стартират дейностите, защото и на страницата на ПУДОС в профила на купувача не става ясно кога реално тези процедури ще започнат да се извършват. Благодаря. Благодаря ви, госпожо Клисурска. Уважаеми господин министър, заповядайте за отговор. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаема госпожо Клисурска. Основните дейности по проекта се изпълняват чрез обществена поръчка с предмет преопаковане, транспортиране, предаване за окончателно обезвреждане и почистване на складовете, съдържащи устойчиви органични замърсители, пестициди, опасни отпадъци, неопасни отпадъци и други препарати за растителна защита с общо 6 обособени позиции, обхващащи територията на цялата страна. Конкретно посоченият от вас община Стрелча попада в обобщена позиция номер 4. Изпълнението на проекта стартира, всъщност вече стартира, като бяха сключени договори за изпълнение на обособени позиции номер 2 и 3. Те вече са факт, тези две позиции. Обособена позиция 2 обхваща обезвреждането на складовете на териториите на общините Велико Търново и Габрово, а обособена позиция номер 3 на териториите на Видин, Враца, Монтана, Плевен и Ловеч. Договорите по другите обособени позиции, покриващи останалата територия от страната, се предвижда да бъдат сключени до края на месец октомври 2018 година в зависимост от развитието на процедурите по обжалване на обществените поръчки. Всъщност, вие сте съвсем права, че аз предполагах, че през пролета ще имаме сключени договори, но обжалванията и до сега продължават. Всъщност, това е нещо, което е извън възможностите да бъде предвидено. И се надявам, че до месец октомври ще можем да сключим и тези останали 6, но пак това зависи от процедурата по обжалване. Причините за забавянето на тези дейности са всъщност основно в това. Въпреки, че до момента всички решения на компетентните органи са в полза на възложителя, т.е. на предприятието по действие по опазване на околната среда, което доказва, че качеството на документацията и управлението на проекта са на нужното ниво. Освен всички общини има подписани декларации за съгласието им за включване на складовете, разположени на тяхна територия в проекта, както и че количествата пестициди в тях отговарят на тези определени в хода на предпроектното проучване. Веднага след като сключиме договори по останалите обособени позиции, общините ще бъдат уведомени за стартирането на дейностите по проекта. Благодаря, господин министър. Уважаема госпожо Клисурска, имате право на реплика. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, уважаеми господин министър. Аз разбрах и още в миналия отговор, който ми дадахте, че основната причина, свързана с забавянето, са обжалванията по обществени поръчки. Недоумявам защо
От това, което аз видях през миналата година на сайта на Агенцията по обществени поръчки, защо толкова късно стартираха тези процедури, след като знаем, че процедурите по обжалване не винаги са в сроковете, в които планираме. Ефективността и работата на Министерството, което Вие представлявате, в крайна сметка е свързана и с спазването на някакви по-близки срокове, а не да се гони крайния срок. Изразявам голямо притеснение, изключително много се надявам това, което Вие декларирахте до края на месец октомври, да бъдат подписани договорите по другите обособени позиции, но както знаете, освен в проекта са включени дейности, свързани с санирането на съответните помещения, не само свързани с обезопасяването им. Така че навлизаме в един зимен период, в който реалните и строителни мероприятия, които ще бъдат проведени, според мен застрашаващо няма да бъдат ефективни. Така че надявам се да побързате и надявам се Министерството, когато има подобен проект и когато предвижда такива дейности, обществените поръчки да стартират своевременно. Защото 2014 година е твърде далече. В момента сме края на 2018, проекта приключва 2019, май месец. Благодаря. Благодаря ви, уважаема госпожа Клисурска. Господин министър, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаема госпожо Клисурска, напълно сте права, непредвидимостта на обществените на обжалванията е на сериозен проблем пред всички обществени поръчки. Ние имаме значително по-тежки казуси с повече от 2 години пребиваване в съдебни фази. Само ще ви кажа, че крайният срок е декември до година, така че ние имаме все още достатъчно време, 15 месеца, за с които те могат да бъдат изпълнени. Вероятно е можело да стане и по-добре. Съгласен съм с това нещо, но това е най-доброто, което мога да кажа в момента.